продължим. Значи трябва да се включи. На колко градуса? На николко, остави го така. Аз не ги готвя. То това не работи. Това фраер е счупен. Работи, най-накрая го направихме. Чек, да не надява. Чек. Мале, за първи път правя филийки на фраер. Ау! Естествено трябва да вземе шоколада. Ще се видим като станат готови. Хора са готови. Пари. Сега както се така, че имаме да сложим още филийки. Сега, изяж тия двете, ако не ти стигнат, тогава ще си направиш. Добре. Не се прави предварително. Това са... Го оставяме така. Чоколад, филийки. Ще видите какво правим в следващото видео.